Дами и господа, извинете за паузата. Така. Сега продължаваме си. Както казах, все още нямаме памук. Така че не знам. Не мисля се е памук. Защото той е колкото царицата. Те всичко е на едно цена, обаче ягода все има различни култури. Царицата в момента е най-скъпна. Обаче е ефтина. 2000. Мога дали да продам едното армарке. Видя колко пари ще изкарам. Охо, другия свършил снят. Не. Добре. Не е свършил още с подаването. Така. Предишният епизод не знах какво прави, защото доста време играх в камера на тази игра. Както ви казах, имам две пълни армаркета с царица. Ето армарке е доста голямо. Охо, там сме спуснали доста голяма част. Така че след ми се върнем, като свършим това. Дали ще трябва да се върнем и тук, защото това сме пропуснали, пък няма как да го вземем. Така, минаваме. Трябва навсякъде да е полято. Така изключваме прескачката. Даваме на заден. И пак пускам. Опа. Но не трябва да влизаме там, дете полято. Така. Гумата да не е на това на полиния, защото ако има някакви такива, дето преди ги оставихме, да може да ги хванем. Така. Ето така, слагаме гумата на това и газ напред. Ето така. И да се надяваме, че стана право. Нека сега да видим. Горе е право. Ето така. С 18 км в час поливаме. Така. Даваме заден. Даваме преден. И газ. Така, даваме задна и газ пак. Така, това ще го хванем, така че няма да върнем надолу. Така, ето. Изкривихме малко. Ето само това. Да минем така. Надолу. Нямаше нужда. Сега, начало, нали? Добре. Така. Още един път ни остава да минем и сме готови с тази нива. Така. Даваме сега назадно за последно. И газ. Последен път минаваме. Не сме готови. Ще видим другите ниви през къде са. Колко още им остава за житва. Не, още един път ще дадем назадна. Така, готови сме. Така, тази прескачка се остава тук. За следващия път. Аз ще закача армаркето. Реши да го продам. И ако съберем пари, ще си купя тази нива. Ето тази. Ето тази, дето сега минахме върху нея. Защото повече нива означава повече пари. Това армарке е пълно 86%. Добре, записвам.
епизода е станал 10 минутки, защото без да иска предишния го спрях и за това беше паузата. Така че ние ги правим по 15 минутки епизодите на Farming Simulator. Може и този да е по-дълъг, не знам, ще видим. Така, ето най-старият на трактор. Това е новият и имаме един по-нов от този, който е най-новият, който в предишният епизод го взехме. Така. Изсипваме. 100 000 ще направим, няма как да направим. Не събрахме пари за нивата. Добре. Като път ще минем из тук. Искам да видя колко е цената на млякото. 4000. Кога стане 5000, аз тогава продавам млякото, защото вече съм сигурен, че от 5000 нагоре няма къде да иде. 5124 най-високата цена. Нека да видим имат ли храна. Не, няма. Трябва да съберем. Добре, нека да видим какво искат. Ще не дадат 20 000, ако идем така, че ще берем за нивата. Ако стигнем на време. Ще стигнем, това е близко. Така. Добре, тук правилно, долу сме танка. Има ограда тук. Така че ще трябва да го отмина. Така. Минаваме през тук. И сме ето тук. Бом, 20 000. Аз така ли не, че тези дни трябва да ги купя, защото поредицата ще свърши, когато не знам. Аз си мисля поредицата да свърши, когато ли ви обаче това ще е много дълга поредица. Какво стана? Що лагна така? Не знам, не нещо лагна. Така, тук завървам насам. Така. Опа! Стана катастрофа. Сега ще им да съберем балите. Да, точно комбайната ми трябваше. Не тази нива, другата. Другата е готова, 100% съм сигурен. Не бутай трактор, тот трактор струва много пари. Искам да видя кои трактори имам. Да видя кой ми остава да купя. Искам се сега една джипка 140 аз. Нямам пари. Нямам пари за джипката. Така имам най-старият трактор, който ми подарил тиграта. Имам вторият трактор подред. Третият го нямам, защото е същия като този. И имам този, който вдига 50 км в час. Но аз съм си взел най-скъпият, защото е бял. Мен по-макев ще имам бял. Но този ми е заключен. Този също. Така, имах тази комбайна, обаче я продадах и си купих тази комбайна. Тази ми е заключена най-яката. А тази е малко, обаче за жито, защото за колони е тази комбайна, като съм тая, обаче тази специално за жито и жена в 20 км. Нашата 25. Искам да купя това най-големото, 11 метра, което е. Това е 6. Каква разлика има.
Добре, ще го купя това. Така, купувам го. И теб да те продам ли? По-малко пари го продаваме, колкото... ще да си вземем. Добре, така че това ще го продадем, защото не ми трябва. За какво ми? Така, това за царевите ще го оставим. Така, това е готово. Ще се надяваме да видим... Аз ако не отида сега, бързо може и царевицата да ми такова. Да изсъне. Газ. Бързо. Така царевицата няма да се не толкова бързо, ама... Все пак. Давай газ. Не трябваше да го продавам. Охо, ние не решихме нищо. Ще вземем тук и ще отидем до базата. Не сме надвишили епизода. Може 4 минути остават. Опа, не беше тук проект. Не беше проектът тук. Обърках се малко. И се забих в къщата. Това ми е най-бързият трактор. Това е доста голямо. Със сигурност е по-голямо от предишното, което имахме. Сейфане. С това доста по-бързо ще живе. Така че да. Повече няма да играя в камера, защото проиграх доста. Може да в камера само малко от тази нива там, която е за сеното, защото в епизод няма време за нея, не ми остава. Така оставяме го тук и паркираме трактора. Опа, да се бутнах с... Какво е това? Това е работа, да. Това ще го ставя тук. Не. Защо усилих? Аз няма да се чувам. Така... Кажи ми, че става това за тук. Би трябвало да става за тази комбайна. Айде, закачи се, бе. Защо не иска? Защо не искаш, бе? Защо не става? Изнервам се. Махи се, ще го накарта. Би трябвало да е тук, между тези двете. И тук би трябвало да се закача. Защо не става? И сега пък хептиям го замта. Их, как ме досва тази игра. Защо закачих това?
Нека да видим това къде се закача. Ето да. Тази дупка е там, която аз пробвах 300 000 пъти. Така, добре. Ако не стане, го продавам. Защо не иска да се закачи? Ах, дами и господа. Защо, бе, кедърче? Защо? Защо не искаш? Така, дами и господа, тук свършваме с епизода. Довиждане.